Здравейте, приятели! Аз съм Милян Атмаджов, част от екипа на ForSalesBG и както знаете, правя различни ревюта на всякаква техника. Днес съм ви подготвил още един масажор, който е страхотен, тъй като той е доста опростен, а работата, която върши, е страхотна, масажира, отпуска и може да бъде навсякъде с вас, тъй като е компактен, а има възможност да го използвате и в кола. Това са накратко нещата, но сега ще ви покажа какво представлява и да видим дали всъщност си заслужава да си го закупите. Ето, виждате, преди да го отворя, отпред тази жена как седи на лаптопа и всъщност се масажира, но тук не е самия масажор, не е показан. Пише Car and Home, демек за кола и за дома, може и за офис, разбира се. Има няколко различни цвята. Показано е, че може да масажирате гърба, кръста, отпред, бедрата, ръцете, краката, абсолютно всичко. Нека да видим дали е така. Първото нещо, което ще видим, когато го отворим, ето това кратко описание. Препоръчвам ми да го прочетете, тъй като става въпрос за вашето тяло. И ако се масажирате прекалено дълго, може да има негативен ефект, затова прочетете и листовката. Това е самия масажор, сега ще ви го покажа, но по-хубавото нещо, което има, което мен ме впечатли, когато го отворих за първи път, е, че има запалка за кола и вече е зарядно, което вкарвате в самия масажор, което означава, че ако сте на дълъг път, ако вашата работа е свързана с много шофиране и каране на дълги разстояния, този масажор може да ви бъде помощник на пътя, тъй като знаете, когато карате много време или пътувате, позата не е най-удобната и се спащате. Тук може да масажирате вашите крака, ръце, гръб, абсолютно всичко, за да се чувствате максимално комфортно или поне колкото е възможно. Нека да ви покажа и самия масажор. Оставя пикчето настрани. Ето това е масажора. Виждате колко е мъничък, а върши страхотна работа. Отзад кабел, който вече трябва да вкарате, този, който ще е в контакта или в запалката. Ето този ластик, който може да закачите. Не знам тук дали ще успее, тъй като стола е кръгъл. Но ето по този начин, да кажем, закачате масажора. Свързвате го, да го захраним. Вече е включен и при натискането на on-off виждате, започва да масажира. Тъй като сме в студио и осветлението е такова, не знам дали се вижда, но в момента той свети, което означава, че има и друга функция, която означава, че затопля. Когато го натиснем още един път, почва да върти наобратно. А ето сега изключва лампичката, което означава, че тази функция е изключена и няма затопляне. Ето сега ще ви покажа. Може да си го настроите, разбира се, ако сте в офис, къде да е на стола, виждате колко е дискретно, не дига и толкова шум, а ви масажира доста приятно. Ще го махна тук за момент, за да може да го видите вие по какъв начин работи. Доста е приятно, може самите ръце да си масажирате след дълго време на седение на компютър и работа на компютър, ръцете ви болят от писане на клавиатура или от държение на мишка, тъй като това не е най-ергономичната стойка. Знаете, че пишете така, ръцете ви седят така, а това не е правилната поза, ръцете ви трябва да седят така. И от много писане по този начин и работа на компютър по този начин ви болят китките, ръцете, затова тук може да ги масажирате, може да масажирате и по този начин предмишница, крака, гръб, абсолютно всичко може да масажирате с този масажор, затова смятам, че е перфектният малък помощник. Ще го изключа за момент. Това накратко е масажора, наистина смятам, че ще бъде полезен абсолютно всеки, не е скъп, върши страхотна работа и ви препоръчвам да си вземете по един такъв, защото ще усетите всекидневно облекчение. За повече такива видеа може да се абонирате за нашия YouTube канал, качвам все по-редовно, всякаква техника, масажори, смарт часовници, смарт гривни, аксесуари за кола и много други неща. Може да харесате нашата Facebook страница, там всеки ден се качват статии, новини, съвети, как да изберете, как да закупите техника, всичко свързано с света на технологиите. А ако желаете да закупите този масажор, може да го направите от нашия сайт, като разбира се, линк ще бъде оставен в описанието на това видео долу. Това бях аз, Билян Атмаджов, беше ми приятно!